който чуе там. Който иска да го чуе. Да. Значи, то, което говори, ако ти не искаш да го чуеш, няма да го чуеш. Ако те е интересно, ще го чуеш. Да, да, да. Едно време, като са накарали на задължителни такива дърки, аз като чуя само присъстам, нищо не чувам. Чувам, ама нищо не влезе. Да, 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 да. Спа, гляха и гледам да мине. Спаме. Трябва да имаш интерес да го чуеш. Да. Но иначе в... няма проблем, хора, ако се явят на Хайд парк, искат пак да говорят по същата тема, защо да не дадат и в предаването след това. Не, да, да кажат своята мисъл, да ли да я развият. Не, Хайд парк, то го няма това Хайд парк. Да, ама ако се започне, но и преди да се случи ли Хайд парк, да, да заповядат и в предаването. Не, не, ето, значи, първо... елате другата. Тук идеята е друга. Не, не че ще отидем да приказваме там. Се не, направи това, като функция, като, като нормален град. Тодоров може да ви покани в него предаване, да обсъдите, да предложите. Значи не съм говорил с него, не знам как ще реагира, не знам какво ще такова, просто казвам. Като смятам, че по принцип не може, той няма да има нещо да... Даже ще спомогне да се популяризира това, да стигне до властта. Защото то нема не трябва, е както аз искам разрешение за това. Защо да не искате и вие разрешението за това място? Е ни кой си да. Ден, от колко, до колко да има хайд парк? Не, не, това е. Ако искам аз топ закон, място, където аз да направя нещо, ще ми дадат. Ще зададат. Ама временно за един месец. За няколко година. Да. После трябва да го... Си подновява се. Подновявам всеки месец. Да, да. Пиша там така. Аз искам не да бъде като месец за месец, а постоянно регламентирано като общество или като място обществено. Обществено. Както е в Лондон, както е в Австралия. Да, да, да. Не си има такива пишуни. Да, да. Защо да не станем един европейски град? Ми, ако намерите връзка, не знам, това кмета ли трябва или общински съвет? Слушай, отивам, говоря с общински съвет. Да. Тук, да не споменаваме една, които са вътре, имат определен брой хора. Нали, не е ГЕРБ, не е ПСП. Да. Те казват, няма проблем. Обаче, ние да го внесем, е внасяме, ако администрацията реши, няма изобщо. Го приемат за... гласуват на сесия. Да. И според тях, ако администрацията го поеме, те трябва да направи предварителен план, нали, проект, не ще бъде, какво ще бъде, да го вземе като административно. Тогава да го вкара в сесия да се гласува. Да. Не може ли обратно? Няма ли обвито в това? Все едно няма да го... Няма да го... Това е така, че го подминат. Да, да. Ей, колко са. Значи, един вид трябва да говорим с едва ли не с Бойко, той да каже, да, тогава всичко се завърти по всичко. Да. Ми. Виж, това показва, че ние вървим към авторитаризъм. Да. Диктатура. Да. Диктатура не е още, но диктатурата е друга. Щом всичко зависи не. От един човек. Диктатура. Да, авторитаризъм, но диктатурата е, когато една партия, няма друга партия. Да. Една партия това, както говорим това. Да, да. Нямаш, няма альтернатива на това. Това и да са две, как са дружески сега БСП и ГЕРБ. Значи, за всичко ще се споразумяват. Те, да. Те играят в Германия така, нали? Две партии, две такова се споразумяват, които уж са противници на уж. Да, да, да. Това си е нормално, обаче няма авторитаризъм. Това е партийна истинска система. Да, има, няма авторитаризъм, има там някакви договорки до. Обаче, нали, горе-долу да върви, защото ще става един паритет. Ама тук при нас се оказва, че единствената партия, която решава, трябва да е ГЕРБ. Те сами ти казват, ако ГЕРБ реши, може и без нас да се го приемат и все едно ни нас ни няма. И разбираш ли да говорим? Ама добре да е. А пък дори да го реши ГЕРБ, ако Бойко каже не, пак няма да стане. Гейт е Бойко, когато Бойко казва. Ето, за такава държава го. Ето е проблема на цялата ни държава. Показва се, чиновниците могат да си играят с гражданите колкото си искат.
могат да, да вгорчат живота. За най-дребно нещо. Мен сега тук ми казват, не тук ще протестираш, а там на края на оградата. Защото съм оплакала директорката, че тук и съм бил пречен. И идват всеки, значи тя има връзки с мед, с това, но тя не е. И тя... Сега тя е назначена от тази администрация. Тя от коя година е? От 7 години. ГЕРБ я назначава. Значи от преди това после. Да, да, първото правителство на ГЕРБ. Тя си е тяхни кадър. Да. И понеже каприз има, звъни и мен ме праща там. Добре, да тротуара колкото е нейн, толкова е мой. Откъде на къде тя ще има по-голяма? Не, той е общински, ма реално общината казва, ами иди там. Ама защо нейния глас трябва да тежи повече от моя? Какво като е директор? Не, те аз протестирам срещу нея. Не, те се отговарят на друг. Те няма да кажеш, че твой глас не е глас. Те ще се отговарят, че тук речен учебния. Пеш. По друг начин ще... Там няма никакъв смисъл да протестираме. Тук мина ученици. Да не. Това е. Най-ми е интересно, когато отидеш да протестираш някъде примерно на обществено място и някой слушан депутат или е такъв умник, казва ми, искате да протестирате, съберете се, вика е там на една поляна горе, да, на това да. И вика ти колко е. Чакай бе, е подиграваш с тези хора. Да. Е, не е въпросът да викаш на поляната. Да. Или някъде един там Балкана на някой бъдър и вика е там и ги протестирай. Нали да имаш чуваемост, има ефект. Ние гражданите точно сме ги допуснали, управниците да нямат респект към при нас, да не ни уважават. Искам гражданско общество силно. Да. Когато има една държава вред напред, има силно гражданско общество. Да. Значи, гражданското общество трябва да бъде коректив на управлението. Точно. И всяка силна държава, нали, социална, Швеция. Там те с ненадските и гражданите не се заспали. Те имат силно гражданско общество. Да. Те се съобразяват с тях. Затова има силна държава. Тук сме описнати. Тук на пръстите се броят активни граждани, ангажирани, дето нещо могат да искат и тръгват нещо. И проблема е друг. Проблема е друг, че аз готов е така на една маса, протестирах всеки ден подписа за това зонова и да хора и казвам, ишкове, има къде да се подписам срещу някой, за там някакъв подпис. Да. Дай ми вика калашника. Дай ми калашника. Да. Раздай калашници, ти ще тръгна след тебе, вика. Един ще закърва, когато да се подписам. Да. Ето до къде се стига. Аз вика не мога, ама ето, застани, вика, повидима, дай ми калашника, вика и ще ходя да ги. Това се стига ли хора? До там се стига. Кой са приказ? Когато няма диалог. Да. Се стига до там. И когато няма чуваемост. В един момент хората ще обезумеят, тръгват да чупат се. Когато няма чуваемост. И тогава ще ги питаме какво ще правят. Те са самозабравили си. Забравят се. Ама доведат ли хората до такива ексцесии да тръгнат да чупат, една тълпа да стане да чупа? Тогава ще се оплашат. Ама те се оплашат само от това. Да. А народът ни е търпелив. Ама народът е търпелив и ще кажа, той има... Много търпелив. Значи те варират нещата. Сега увеличават администрацията. Определени хора им плащат. Казвам сам. Та администрация да не си сгуби работата. Аз е журналист. За да не си сгуби работата, той е готов да се самоцензурира. Да, да, да. За да е угоден. Открете си там, дават му 1000-2000 лева. С големи заплати. Всички независими журналистите останаха малко, са безработни. Те никъде не могат да се намерят. Значи тези, които работят с теб, да. 30 телевизии, 5 телевизии, много и... Съвест под найем. Те са... Дават ли само много големи заплати. Каквото кажа, това показва. Да, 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 да. 80% от медиите са купени от Певски. Певски. И руснаците, мафията, руската. Да, кажи ми за какво говорим сега. Каква пропаганда става? А хората са много лъжат. Много се лъжат и много се... как да кажа? Зрисват. Много се подвеждат. Подвеждат. Да, да, да. Е, в един момент... Зомбиране. Зомбиране, защото в един момент сега... Аз казвам, нали, не ми харесва цялата напис. Политическо, която е тук, не искам да съм. Трябва да се промени всичко. Обаче в крайна сметка, тъка и накрая ти казвам, избирай той или той, Бойко или Нинова. Аз я поправя. Аз неща Бойко, ма неща е Нинова. Да.
какво правя сега? Няма да гласувам. Не дай да гласувам. Каква е сега? Не дай да гласувам. То 60% ни гласувам. И сина ми, там един ми твърд обработен интурат, а ти, който много знаеш, не дай да гласуваш. Какво да направим? Хрича не им пък. Значи, уния протест... И закона е... И в нашата платформа също искаме и да има нали, част да бъде мажоритарна, за да може тези мажоритарните, които са, да могат да бъдат отзовавани. Да. Той е избран от общата листа, няма как да го отзоваваш, да го търши отговорност. Ако е тук, представител, избран от нашия квартал. Да, къде? Да, да. 1000, 2000 мажоритарните тук. Той ще носи отговорност спрямо нас. Ние можем, там, ако избран с 50%, 51% да съберем подписи, да го отзовем. Това искам да влезем. Не да бъде той недосегаем. 4 години отива и забравя всичко. Да, да, да. Значи тук работа се опира за демократично общество с много аспекти, които трябва да се променя. Пенсионирането. Опасно е мажоритарно. Не, смесено. Да си... смесено, да. Чисто мажоритарно е. Ще стане така, само мутри ще влязат в парламент. Сега как отиваме? То пак е също. Кажи ми. Сега само... Кажи ми, партията не може да вкара мутри да ги вкара на първи. Сега да го избират. В момента... Който плати повече, ще отиде. Не знаеш, че избираемо място, къде колко се пори. Всяка партия може да си купиш избираемо място. Да имаш пари само. Звънваш на Бойко. Смятам, че той търгува с тия. Аз ходих тук на две и на Маришки с неща. С други тук на това с неща. Преди изборите слушам. И направо отчаяващо. Отчаяващо. Патриоти. Ти за Маришки казвам. Ние вземем, влезем предизборно тук в Молкева. Да. Още на другия ден ги вкараме в затвора, те, които са, нали... Викам, аз там, как? Ще го вкараш? Първо, вкарва ги, първо приюсти ги хваща. Да. Нарежене на прокуратурата. После прокуратурата трябва да... После съда да го вкара, да го обсъди. Ти към, как ще успееш да го вкараш? Кой ще стига? Не, има се. Ако хората връщат нас. Ти да го трябва да помниш цялата система за закони. Съд да беш. И съдебна система за закони. Те са избили всичко и без съда. Да бе. Да, ясно. Да, има съд. Роден съд. Уж народен. Виното на народа. Народен съд. И нас се тиска някъде по времето на фашизма, както ти го казвам. Да. Не знам си колко бурят са някакви, които са политически затвори, които са ги изтрепали. Да, да. Такива активни принципи, които ще знадеш. Да. И бурят са на такова. Когато сте 64-та година, статистиката, че те са изтрепали стотици хора, много повече от врагове на комунизма. И то набедени такива хора. Учители, свещеници... Времето на уж са трепани комунистите. Да. Те са бурят на... Да. Пак са минали през съд и през... Не бе, дори да не са минали. Няма значение. Те са терористи. Те са изтрепали да... Десетки пъти повече. Да не знам... Ами, една друга тема. Тук за... Като слушам вашата позиция. Да. Мисля, тя частично очень професионална. Професионална. Не мога да разбира точно вашата борба. Също не е за какво е. Аз съм привърженик на демократичното образование. Сега. Аз това искам да говорим и за това. Да. Аз казах, нали, скос общето на вашата позиция. Демократично образование, какво разбирате? Разбирам не министерските чиновници да решават всичко, а учителите, родителите и учениците. Само, че някъде получете. Да. Бог, никак може да не е вярно. Да. Че потепите ги общества. Не. Да учат някъде. Сега не знам кой е в някъде.
Метак. Има хора всякакви, да каляш човека. Не, да, едва ли не тук учениците, които нали, са гейове, по теб, че трябва да са... Сега, друга страна, нали? Значи, по теб е едно такова общество, нали, така активно, става, става съвсем различно. Вижте се, това е хубава тема, между другото. Аз съм за, казах ви, за свобода в образованието. Не държавата да ни налага какво да учиме, а всеки ученик и родител да имат право да заявят какво е важно за него да научи. Значи всяка система е система. Аз сега гледах една финландска система, ли беше там, норвежка ли беше, да. Как изкарват ученици вънка. Природата и да. Там някой такова, някакво сове. Те правят изследвания, изучават природата, децата са... Не бребе на някакъв такъв образен начин. Добиват някакви... Практически, да. Не да им ги налагат по учебник всичко. Не бе, това са... значи, различни държави различни приеми имат. Има различни... Нашата система е доказано неефективна. Тя какво произвежда? Децата не искат да учат вече. Масово не четат. Отвратени от учене? Не, имам нещо друго предвид. Защото аз съм бил ученик. Да. Много ви спомням. Мен също не се първо да учиш. Не, в първи момент. Да, така е. То крайно неприятно става. Ще мъчили, ще знам с колко неприятно. Обаче отиваш. Но под насила хубаво не става. Ай, кажи ми на колко, защото за кой не учиш. Че мен не ми се класа. Ама учениците, ако има подход друг, ще им стане приятно да обсъждат разни проблеми, както ние сега обсъждаме двамата с вас. В момента деца, които съм говорил с деца, че показват как. Значи, много зависи от учителя. Дали ли възда това да не мога да ради учителя? Ама учителите са притиснати да изпълняват програмата, която Министерството е направило. Не само а тази програма е лоша. Не тя е негодна. Тя обрича... Не същата програма, различни учители, различно се представят. Ама доколкото учителя може нещо да промени. Но, ако нищо не променя... Нямам представа програмата, защото не съм вътре. Има... Не съм вътре, нямам нещата точно за какво става въпрос. То цялата работа да го поднесе материала учителя, така че учениците да им е интересно, нали? Цялата. Обаче, то е до някъде това майсторство от учителя. Да. А ако те програмата натисне... Но има и нещо друго. Тази свободия, когато съм гледал по клип, двойно ученици, Дето говореше за една ученика, която вика лапала да си бъде такива. Да, тук в тази гимназия. Да, в тази гимназия. Извинявай, ама това е толкова, че това вече свободия, нали? Едно време, ако си помниш, значи при мен не е било, но когато бе се случило за тези старите училища, в време на турското робство даже. Килините. И след това възражението. Една показалка клуб, няма тънман. Нали, там, даже вика един, има един такъв, дали искам да кажа, учител му направи един шамар за нещо, защото не слушал там, правил нещо, да се прибере вкъщи, каже на баща, че учител му ударил и той му удари един шамар за друго сна. Да. Значи нещо си правил. Да. Е така, превентивно. Мисъл, това до някъде има някакво уважение. Това е било времето. Обаче сега, ние това, което го казваме, тя ми е тръгнала. Нали? Сега гледам, едно време имаше, беше също шапка, петлици, да, съм ходил, да. Монограми, униформи, ако не съм без шапки, мога да влезе в част. Казармен модел. Казармен. Да. Не го спомня. Обаче това не е ефективно. Обаче не. Но някъде по-скъс се мислеше хубаво, защото в всяк момента има една уравнявка на учениците. Мисля, всеки си идва с... Това е всеки еднак. Вся едната идва с... Има възможности. Да. Маркови дънки, маркови финалки, не знам си какво, маникюрите, така. Хубата няма възможност да бъдат момиче. Това е реалността, такъв е живота, не сме равни, няма как да сме равни. А униформата ни прави фалшиво равни, нали? Не, ама в Япония не е така. Имат униформи, всички са равни там. Е, това е Азия вече, това е друга култура там. Япония. Ми, култура ни култура, ама искам... Ние в Европа не се страхуваме, че сме различни. Ето за геовете, дето казвате. Значи аз геовето не съм против. Геове е полис. Не, това е друга сексуална ориентация. Той не, че полиса ми е хормони. Там има различни хормони. Той там му се е избил, там му
това се развива, нали? Той човек не може да го наказваш за това, че е такъв, нали?